Така, Янаки, от доста време си в школата на Vitex. Първо, как се чувстваш тук? Чувствам се много добре в школата на Vitex. От почти 5 години съм тук. Дойдох от школата на Христо Стоичков и се чувствам прекрасно тук в тази школа. И се надявам да продължавам така и да мога да след време да играя в мъжки двор на Vitex и да радвам феновете. Голяма ли е разликата от това, което си видял в Барселона и тук? Голяма, да, наистина разликата е голяма. Там е Испания все пак, но и тук условията са прекрасни и не съжалявам, че дойдох в Vitex, защото това е най-доброто, което можеш да ми дадат и така, мисля, че тук е доста добре за мен. Ти си вече на 18 години и във време за професионален договор, да очакваме ли скоро време, като имаш ли вече предложение? За сега по принцип имам предложение, но изчаквам да видим какво ще стане и така. Как виждаш мъжкият отбор на Vitex и мислиш, че имаш място в него? Мъжкият отбор на Vitex е номер един в България и мисля, че имам място в отбора и искам да се приборя и надявам се да ми дадат шанс. Имаш доста тренировки с първия състав, беше и на подготвителния лагер. Как се чувстваш между звездите на отбора? Чувствам се много добре, всички ме преха много добре. Няма някой, който да ти вика, всички те подкрепят, всички добре се държат с нас. Всичко е окей, няма никакъв проблем. Ти си основен футболист на юношеския отбор до 19 години. Така завършихте последния матч 0-0 срещу Левски. Коментарът е за този матч на Гирена? Коментарът получиха, мисля, че един много добър и здрав матч. Пишеш се, че Левски ни изтърваха, но това нищо общо. Ние имахме наистина повече положение, само ние може да съжаляваме единствено сами, защото не се възползвахме добре от положението, но този матч вече е свършил и трябва да го забравим да се готвим за следващия матч. Съвсем близо сте до шампионската титула? Да, съвсем близко сме, останаха още няколко кръга. Надявам се скоро време да се подпечатаме и наистина това ще е доста добре за нас, защото печелим доста купи и така. Къде е предимството на Vitex? Става въпрос за юношеските формации, която трябва да го сравняваме с останалите отбори в България. Предимството е в терените, в треньорите, в това, което ни учат. Нас ни учат да се подаваме, да играем в футбол, да ни ритаме топката. И треньорите ни са на доста по-добро ниво от другите и терените, всичко от другите отбори няма такива бази и не си подава така топката, както ни се мъчим в Vitex. Това наистина тук е нещо по-европейски начин, са искат да работят хората. Борил ли си колко гола си вкарал, като ги? Не съм борил колко гола, но все пак аз като вкарам голите, то се държи на целия отбор и искам тук наистина да благодаря на тях, защото те ми създават положението, пък аз бележа голите. Предполагам, че така имаш идол, на който искаш да приключиш. Да, имам идол. Идола ми е Кристиано Роналдо от Реал Мадрид. А любимият ти отбор? Любимият отбор е Барселона. Да. Това свързано ли е с това, че си бил там или... Не. От Барселона съм от 2002-2003. От тогава съм за Барселона и когато Роналдино отиде в Барселона. От тогава съм за Барселона. Така, сега ви предстоят още няколко много важни мача до края на сезона. Къде ще ви е най-трудно? Предстоят няколко трудни наистина мачи. Мисля, че най-трудно ще ни е с състава на Добрич, защото е един не лош отбор. Тук ни затрудниха вкъщи. Нищо, че ги бихме с 3-1. Там мисля, че ни е най-трудният мач. Така, доколкото така усещам и доколкото говорих с треньора ви в юношеския тим, така, той каза, разполагам с добри и много добри момчета. Това означава ли, че първият тим на Vitex има зад гърба си едно добро бъдеще в ваше лице? Да, наистина, щом треньора така казва, че има много добри и добри футболисти, значи наистина е така и наистина има момчета, които заслужаваме да играем в първи отбор, но още сме малки и чакаме своя шанс. Как се отнася Любо Пенев към вас? Предполагам, че следи отблизо. Любо Пенев се отнася с нас много добре и наистина искам да му благодаря за шанса, за който ми е дал и се надявам да ми даде още един път шанс. Наистина с моя се държи доста добре и е истински професионалист. Какво
условия, казал на тези, които те първа ще играят в школата? На тези, които те първа ще играят в школата на Analytics, искам да им кажа да работят здраво, да остават след тренировка и да мислят само единствено за футбол, за нищо друго. То другото ще се дойде след време.